Здравейте, хора! Днеска ще цъкаме Brawl Stars! Защото отдавна не е имало видео и реших да кача едно видео. Защото само шортове качвам. Все пак накрая реших да кача едно видео. Сега ще видим. Какви са тези срачи? Някакъв трофи бокс. Оп. No скин. Не, че няма как да не ми се падне скин. Той винаги дава скин. 500 такива. Тук стар дропове има. Сушата има някакви. What? Тия сушата са за новия евент, където се взима хайперчат скина на Кенджи. Той хубаво ли е сега? Не знам. Падна ми с скин от първото. Много грозен скин. Мен няма кеф. Две. Не знам. Късмет ли е той? Феникс Крол. Тук е тази бие доста намалена. Още 5 кредита. От новите сили, които аз нямам и една. Как се вземат тия нови сили? Той има сушите още. Ще играем тогава сушата, Шоудаун обаче е със сили. Не, каквото стане. Ще пуснем една игра. И да видим дали ще е успешна. Бая бързо събрахме абонати. 10 абоната. 10 абоната са доста. За мен е. За някои са малко, сигурно. Но в момента за мен са доста. Буквално имам шорт с 2000 колко? 2200 май гледания и шорт с 2000 и с шорт с 1070. В момента на качване на този видео най-вероятно ще е повече. Да. Това са доста. Като се има предвид, че от тия абонати само двама са ми приятели. Двама са приятели, които познавам в реалния живот, което е доста год. 8 абоната просто е така. Тази игра няма ли да заради вече? По принцип имаме нов герой, обаче не знам дали искам да го цъкам. Драко. Да, той беше ми се падна. Не знаех, че ще ми се падне. Ако знаех, че ще ми се падне, ще да заснема. Викам се да отворя тия тъпоти там. Legendary Drop и Ultra Box и честно казвам някакви тъпоти. Обаче ми се падна Драко от Legendary Star Drop. Зато и че да. Няма ли да зареди тази игра вече? Играта почва да ме дразни. Ето хора ме накрая зареди тъпата игра. Не съм много добър от тука. По принцип цъкам от таблет.
Добре. Има някакъв не влезна двама. Сега, четвърто място е добре. Мисля, че не губя уинстрик. Ако имам някъде. Не знам дали има. Старт дроп. Добре, тук още едно стар дропче. Сега ще видим следващата игра дали ще можем да бием. Първата игра, защо толкова време зареждаше, не знам. Тук всичките са с някаква сила. Почти всичките видях гемоти бяха бе. Толкова малък ли върли ми спайка? What? Той като мутациите? Той на Поко е много силно. Аз ще ги наричам мутации, защото те са подобни. Само дет на пълно. Да. В принцип знам какво прави мутацията. Да, също като мутациите. Буквално едно към едно. Ти ще е много щупено. Вие не са брои за победа. Добре, дайте да пробвам някой друг гейммод. Това какво е? Мисля, че беше нов гейммод. Обаче не знам дали е скупи. Ще го пробвам и него. Не сега всички се гърна с някаква сила. Не. Всъщност само от нашия отбор има двама сила, другия отбор няма. Готово. Аз съм гледал някакъв кръсти. И за всяко получил. Ти заболя. Добре. Това не е добре. Защо са толкова много 60? Пари трябва да на 60. Добре, аз ги избих. С 30. Благодарение на него. Не. Само две паднаха, добре. С 45. What? Кстати, я сразу теряюсь, нищо не знаю сделать. Готово. Что за очень осталось? Не мог вспомнить мутации, короче. Ты думал, сейчас също като мутации. Ой, не пусти ги бихме. Може 6 не трябва там. Те май вече пускат по 2. Да, по 2. И те съм по-силни от другите. За пола, защо са толкова силни. Добре, победа. Да. Победихме. Нека да видим едно. Ого, 100 кредита. То май вече искам само по едно да ми се пада, не по няколко. Лайки късмет. 100 кредита. Още. Ел Примо. То скин на Ел Примо е много готин. Мисля, че го имам на другия с профил. Който е на таблет.
Ще вземем две тук. Сега ще му убием в тяхната пътя. Три тук. Добре, нашия ги тук. Така. Это комплектом там. Это там. Нахуй. Те за что бьет только много? Что бьет прикольно много? Знаю. Тобто я помню живот. Я понимаю, что не говорю, да. Почти повторяю герой как панч. Не герой как доиграть. То есть очень, да, тоже аутоим, определенно аутоим. И прикольно много аутоим. Или что аутоим такого комнаты? Вы господин аутоим. Вот на самом деле, ты построишь трибот читаю. Да, вижу, так тербочта на стрепах, те свободчета прят. Очень что колко други отбор прави. Това е изблок мяса и и биха много. Добре. О, гейм мод е готин. Бих го играл, но по-скоро с приятели. Да, пробваме един броубол. Или нокаут. Един броубол ще пробваме после. Ще пробваме нокаут. О, обаче пак всички пак ще са сили тук. Не знам как да ги отключвам тия тъпи сили. Красиво в нашия бул. И това го спаси. Тя както се готвим. Другия също не е лошо, обаче пак не може да е не, възможно да не е. Но според мен не е да съм това. Как не мина през него? Нашия бул е трагичен. Как? Добре, някакъв... А не аз стрелях, аз някакви ключи. Нашия бил въпрос. Ой, нашия биолета какво. Как се пусна хулта. Да спокойно. Добре. Бой, кога се съживи. Чакай, добре, че бях аз да ги убия. Аз не ги убих, направих им един хит и взе доста кръв. Все пак. Стрелях на някаква топката. Моите съотборници бяха много трагични. Защото мразя да игра броубол, защото почти винаги са трагични съотборници. Не че аз бях много добро, но... Ще дропали 1000 коинс. Супер, да, тъпо тя. Добре, пробвахме това и GM Grab не ми се разпомня. Тук вижте, има нокаут без тия тъпи мутации. Добре, те са тъпи мутации, най-накрая няма ги ползваме. Да видим сега нокаут. Падна ми са Legendary някакъв, дето е бил. Като цял спайк не е лош тук, ама не е най-доброто.
Убих го, обаче трябваше да спусна както. Аз като цяло го натиснах, но не съм натиснал. Май ме зачел, че съм му дал. И сериозно, единствения кил е бил от мене. Това е да, че е бил легендар. Не го се отият да се представя. Няма как толкова слаб да бъдеш и да следи. Всъщност, има някои герои, които са ясно зле и е възможно и да. И аз да игра толкова зле с някои герои. Не, че съм бил легендари, ама бих казал, че съм добър. Ей, то се е убит. Малко оставих нашия малко тъпо. Аз своих както са. Той не ма хилна на време. Има шанс нашия по принцип. Не му е толкова трудна задачата. Да, победа. Добре, толкова път ще се мъча да не умра, защото нашия нищо не прави. Легендар също не умра. Който за да си легендар, това е добре. Той другия беше. Ти беше много тъпо, обаче нека ги сме си биват. 6 км. Добре, той беше код игра. Да видим тук. Това са скиновете. Като цяло тия скинове, този може би има кефи. И да, те с трите ма кефят. Другите не ма кефят. А той Кенчето не го ли вземем от тук? То май е по-различен. То се хайпърчащо и то май трябва хайпърчащо скин. Не знам. Обаче, който и да стават тия скинове, които няма да се връщат. Тук са всички мутации. Според мен е Ханко, ако е със същата мутация, ти ще най-скупения герой в момента. О, кои са те срави так? Бро Старс. Ти Бро Старс ли? Не. Добре. Как сме 0 от 50? Тук може би нещо. Тук трябва да купим същата. Накрая ако ще получим нищо. Поне да беше гарантиран някакъв скин, не знам. Добре, имаме още време. Нека да видим още няколко игри на нокаут, може би ще пуснем. Имам готини скинове, може би ако искате да направя някое видео да се покажа скиновете. Да, той ще е добра идея всъщност. Обаче по-скоро от малки, ако трябва да ги показвам, там ще покажа няколко скина и после ще играем. Пак на малкия акаунт също имам хубави скинове. Пак не ми зарежда. Ще чакаме сигурно сега половин час, докато ни зареди. Няма ли да стане нещо? Но ще го чакам половин час. Добре хора, просто рестартнах играта и сега ще видим дали ще стане, защото най-вероятно няма да стане пак да играем. Всъщност, още в това видео няма ли да е добре да ви покажа скиновете? Ще ви покажа скиновете.
които имам на този акаунт. Ако ми зареди, де. И сега чакаме. Да. Добре, почваме от шелито. Тук имам Стилър шели, Складбъстър шели, Класик шели и Бандитър шели. Всъщност, да ги покажем скиновете, защото май ще е по-добре от там. Но не тук. Ей тук. Така. Тая колекция нямам. То даже е герой вътре, не е скин. Рер скин. Имам 20 рер скин. Ще имам бандита шили. То Black Beard Edgar. То гъс е готин. Класик шели. Конструктор Джаки. Та зомби колет. Гоблин Карл. Голден Барли също. То бъс. Та Би е готина между другото. Той май беше единствения скин едно време на Би. Маск Спайк имам, който го видях преди малко. Той е скин, който преди се купуваше с ливайчките точки. Този скин също преди се купуваше с ливайчките точки. В принцип аз не ползвам други скинове на каквото освен бейсик скиновете, които са този. Та Шива... Не, той не е Шибанита, той е Панданита. Панданита е доста готин скин. Ако няма друг скин на нита. Франк, той е тук, що ми се падна. Пинк Пайпер. Просто друга разновидност готина и тя се купуваше с точките. Той явно ми се е паднал някога. Тая е другата разновидност, която ползвам на колата, но повече другата синята повече ме кефи. Това Грей мисля, че се казва, да, Грей. И готин скин бих казал. Тази стара също се купуваше с уния ливайчките точки. Тая Мейзи е доста един скин, най-вероятно ми се е паднал. Този скин най-вероятно ми се е паднал. Да, той ми се е паднал на Хиамин и този Хиамин ми се е паднал. Супер рер скин. Супер рер скиновете. Имам този скин, кога го имам, този скин е брутален. Имам този Брок, който е готин също. Това Dynamite имам, който не кефи. Boom X Pro имам. Това Dynamite дед беше фри. Не, всъщност не беше фри. Да, той не беше фри, той май беше 149 джема. Не се е паднал. Примо това Toxic, Примо мисля, че бях си го купил, защото ма кефише. Той Примо ми се е паднал. Това Гъс също мисля, че ми се е паднал, някъде съм го купил. Готин скин на Гъс бих казал. Този скин на Нита мисля, че е Brawl Pass скин. Обаче най-вероятно ми се е паднал наскоро. Този скин на Нита е готин, да. Трикси Колет е много готин. Трикси Емс. Да, не Трикси Емс ми, Емс е брутална. Много готина. Този скин нема кефи. Напам. Пианицата Барли. Готин скин. Този скин на Би не е лош между другото. Бих го играл. Този скин на Пам. Този скин на Пам е единствено готин скин на Пам и Legendary. Всъщност, този скин и Legendary скина са готините скинове на Пам. С Пам няма друг готин скин. Не мога да се сетя в момента. Този скин, по принцип, ако нямате скин на Макс, може би него да вземете, ама не е сигурно, защото не съм сигурен кой е по-готин. Обикновената Макс или този скин. Това Dynamite, ако нямате коледния ония готиния скин, вземете него, обаче и той не е
нищо вау. Иначе на старата му версия е готина, да. То скин май беше ми са паднал. Готин скин. Доста яки удари има. Конг Сърч, готин скин, мисля, че... Не, падна ми са той. Да, Биби, мисля, че беше ми са паднал. 10 епик скина. Тук не знам дали има смисъл да ги показвам. Този скин всъщност, този скин е брутален, този скин даже съм го сложил на favorite bro, защото заради скина. Този скин, не знам, basic колтък на кеф повече, ама и той е готин. Той е брутален. Това Франк е много грозен скин. Тая колета е готина между другото. Да, тая колета е по-готина. Ето тук виждам и този Сърч, който бях си го купил, мисля, че SpongeBob евента с кръсти кеш, защото беше ми останал някакъв кръсти кеш. Той е бялата версия на ония скин, най-вероятно ми се е паднал там ги остави дроп. Май са той скиновете тук. Да, май са той тук скиновете, тук имам само един склад Бъстър Шели, ето я. И Legendary скинови имам два. Антивирус 8-bit. И кой друг? Bush Lightyear. То Bush Lightyear е Legendary скин. Това е много странно. Еми да, като цяло това са скиновете ми. Ще пуснем една игра, ако ми зареди ще я изиграем, ако не, спираме видеото. Добре. Това е последната игра за видеото. Нека да видим дали ще завършим видеото с победа или с загуба. Тръгваме. Точно на трой. Някакво е напад. Този падане не може да ходи. Няма. Трябваше да сложа кактус. Защо не сложа кактус, аз не знам. Добре, моите ще победят, мисля, че моите трябва да бият. Да, моите побеждават определено. Става един кърнал ръст. Ако Пайпъра не е просто тай Пайпъра. Пайпъра е много просто. Как ще влезеш на кърнал ръст отблизко с Пайпър? Не бих казал, че кърнал ръст е силен герой, ама нещо е просто. Майте наистина нещо да му да направи. Един въпрос. Как се пусна култа трябва да отдалечава улта. И удар. Загубихме. Еми, завършваме видеото с загуба явно. Освен ако не заради още една игра. Ще надяваме да заради, ако не заради, ще завършим видеото с загуба. Добре. Тук ще се постаря да победим. Много топ скин на Анджел. Анджел не е слаб герой, Анджел е много силен. Кога бити той винаги се е бил. Андрей, ще го замеря. Къде? Ето го Андрей. Ето Андрей към мъртво. Няма шанс да ме убиете. Освен къде някой про. Ма се да го реши. Къде се окупаш?
И зоната го притисна. Как ма фризна? Шо никой ни помогна, е? Давай, давай, давай! Ти прост ли си, бе? Бах ти тъпото Манди. Ти Манди не знае къде се намира. Добре, нашата има шанс все още. Няма шанс вече. Не, има шанс, има шанс. Мандито ни... аз пак мандито ни. Да, има шанс. Забравих името. Добре, мандито ни е трагично. Не ми гледаха балък, не може да направим. I hear the children laughing at me. Ай, стрелни суд, бе! Ай, тя би чакай се фур. Ми завършваме видеото с победа и може би едно стар дропче. Не говорих за това в паса или... Да. Не, кредит. Добре, приключваме видеото тук. И дано да ви е харесало видеото. И това беше всичко от мен.